Здравейте, дами и господа! Аз съм SkywarBG, днес ще играем Майнкрафт и реших да си поиграя без да сторя този път. Ще си игра на малко Survival, че тези дни много креатив ми се насъбра. Сега ще имам един абонат, до какво да се прави. Някой ден хора ще видите. Просто, щом всичко стане както искам, ще видите колко абонати ще имам. Ох, майко, лагна ми. Обаче хора, този път, не знам дали ще лагва, но на мен не ми лагва в момента. Надявам се на клипчето да не лагва. Чакайте да сменим ръката така. Лекичко лагва, но много леко. Текви! И мина видях. И цветя много. Ау. Бе, скочи го. Сложа една тигва на главата през нощта. Така, на 2, 3, тички. Тъй, къде ще живеем? Искам... О, каква мина и колко айрон. Искам каменни работи веднага. Искам този айрон, хора. Този айрон е мой. Само мой. Гледайте сега как се прави. Гледайте. Опа. Правим тъй. То да правим хоп, хоп, хоп. Аре бе. Ще направя само една кирка. Уп! Окей. На... 2, 3. Дай, събираме. После събера всички айрон. Та имам 9. Ох, майко, спочих се. Изведнъж чувам някакъв звук. Викам го оставя. Ми се кача в дърва. Няма хабия камъка. Виждам айрон. Аз идвам айрон. Аз ще дойда за тебе след мъничко. Опа, ще нападна. Естествено. Правим тъй. Обе, махай се ти. Правим тъй. Правим така. 6. Хора, юнети. Правим така, така. Правим така, правим така. Правим така. И съм готова. И отивам там. При айрона. Не, тук, тук. Ето тук пред местенце. Харесва ми какво видят очите ми. Харесва ми. Така, 4 айрон. 4 айрон. Чувам скелет. Не благодаря. Айрон. Ох бе, този прилеп ми изкара очите. Очите пеят. Ми изкара ангелите. И значи си вървя, поглеждам напред. Ко видях там? Още един естествено. Хора, аз тук за мъничко така се затворя просто. Сега. Не са айрон. Стига бе, защо са айрон? Окей, хора, сега ще се върна. След мъничко. И до след малко. Чао. И така, хора, тук съм отново. Просто аз си видя нещо. Тук има още малко айрон, който смятам да... Оха! Какво се случи, бе? Ще да рече куитна за малко. Какъв флаг беше това?
Окей, все още виждам, но не знам, вие виждате ли? И чувам зомбаци и аз почти не виждам. Много тъмно, хора, много тъмно. Айки ще събера айрон, не ще се махам. Майко от тук вече става много тъмно. И лагва тук, ти значи, че има наблизо мобове. Аз взимам то си се махам, че нищо не виждам. Е, тук виждам още едно и това мисля, че е айрон. Окей, ари, махаме се. Ох, майко! Как ми лагва от време на време. Я намирам живи. Ей. Оу! Оу! Тук ли намиш? Да ти, ката! Не можеш да се катиш, не можеш да се катиш. Аха. Аки, чекайте да го видя. Ох! Хора, сега се връщам. Извинете ме, хора, отново ми звънна на телефона. Елате тука, бе, толкова не мога да се качите. Майко мила, още ми мощено. Искам ти бронята си. Ой! Тука ни... Искам този ротен фреш. Аз не мога ям, перфектно. Да стики се къвсите там. Майко ми, колко моба има тука, бе? Опа! Не. Скам. Вот тука, бе. Вот тука, бъдла. Хора, забравям, че тук вече не се спами. Аз постоянно спамя и да чуя, що не вкарам демидж. Тости. Изгледам. Окей, изгледах. Окей. Трябва ми дом за през нощта. Защото не съм свикнала да не спамя. О, зайо, байо. Хало. Хай. О, майко, мобовете почва да се спават, иначе нямаше да ми лагва. Къде ще... О, майко. Къде ще живеем сега? Ще направя, хора... Не къща, просто се оградя. Просто се оградя, честно казано. Така. И ми свърши. Окей. О, фак. Ти няма се получи както исках. Това ще ми трябва вече. О, паяк! Чупи! Да. Бързо, бе! Бързо, че има паци, има всичко. Уй! Добре, така. Окей, вече съм в безопасност. Поне така си мисля. И няма дърво за крафтинг тейбъл. Колко време имам? Аз имам време, ще така ще направим да го виждам. О, не там, бе. Така. Е така. Уй. Хора, сега гледайте как ще умра. Искам си крафтинг. Опа. Не клякай, бе. Искам си крафтинг масата. Или по-що не направя така? Хоп. Никой не ми е видял. Аз не съм излизала, бе, хора. Аз съм си напълно жива, бе. Тъй. Правим така. Хоп. Така. Хора, много добре да почнах, бе. Първият епизод, пък вече имам 30 айрона. Естествено няма с кой да ги опека. Стига де. Окей. Правим така и така. Една кирка да стигне и една пръчка имам.
Еха, едно айрон. Много съм щастлива. Хора, излезе, че замълчах за малко. Просто да гледах тук в телевизора. Виждам светлина. Каква е тази светлина, бе, хора? Някаква... Каква е тази светлина? Дай да така чупим. Ау, никаква! Бъгнал се. Никой нищо не вижда, никой не ме вижда. Имам още малко време, хора, ще си такова майранчето и ще спирам клипа. Бързо! Така, ги. Всъщност, първо. Момента просто нямам кол. Ма някои биха ми писали, що не си направих кол от дърво? Защото не искам. Предпочитам така. Имам меч. Имам меч. Так му е, една пръчка имам. Ето. Много съм щастлива. Колко време остана? Аре бе, tu искам седи някъде къде да му... Остана бе! О! Шиба! Зло създание! Къде съм? Айде. То ще ме набие ли? Аре бе, имах майрон меч, бе! Ти ме тапиш ли се? Имах айрон меч, за бога! Пу! Аки, качих се така, тук. Тя паяци поне ме обичат. Не са лоши като скаден човек там. Ето тук някъде умрех. Не пребиха, умрех. Абе, как не се сетиш, че има бебета зомбита? Това не е честно. Окей, къде? Сега къде си бях направил къща, бе? Добре, някъде нататък беше. Ой, грипар! Чиба! Скелет! Така. Някъде... Ала! Ой. Да, минават прака Скайлър минави. Сега всички Скайлър, бе. Как умират бебе вилиджър, бе? Скайлър, ти си еба, не прото. Всички тужа пишат. Зомби, какво зомби облечено? Аз се махам от така. Ти не ми къща. Къде умрях, бе? Сетих се. Поне така мисля. Някъде тук беше, бе. Аре, някъде беше тук. Аре, хора, къде умрях, бе? Ти ме топиш ли се? Тръгнах на некъде и аз не знам накъде. Тахи, защо на мене, бе? Ма не беше тук. Къде беше, бе? Къде загинах? Къде умрях от тъпото бебе зомби? Реприпайран. Реприпайран меч, реприп всичко. Реприп. Как ми лагва, и колко съм бясна, не нервна, а бясна. Естествено, това няма го скочи, защото съм ядосана. И дойде време да спирам клипа, естествено. Добре, хора, ще се опитам да се намеря... Ти спирам клипа за малко, хора. Чао! До следващия път, хора.